Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Андрей Христов е с два въпроса и една тема, която наистина е много актуална и много важна в момента във формула. Става дума за използването на симулаторите от пилотите и от отборите. Има ли някакво стандартизиране при симулаторите от страна на FIA, тъй като в крайна сметка знаем за всичко има рестрикции? И доколко различните отбори имат различни симулатори от една страна и в каква степен данните от симулаторите на един отбор могат да се използват от друг отбор. Наистина симулаторите са изключително важен елемент в модерната Формула 1, защото те дават възможност на пилотите и на отборите да се подготвят преди всяко състезание, без да правят истински тестове, така както беше в миналото. За сега поне ограниченията в тази област са много по-малко, отколкото във всичко останало. В крайна сметка, не случайно всички отбори правят все по-модерни, все по-мощни, все по-важни стават симулаторите, защото това е инфраструктура, от която можеш да извлечеш страшно много. Виждате по време на уикендите как Мерцедес често пъти, примерно като така, резултати в петък не са особено добре, след това свършват някаква работа през нощта в симулатора и на другия ден нещата се оправят, защото в симулаторите се използва огромно количество информация, реално лазерните скенери, всичко, което е натрупано от предходните години, всичко се събира като информация. Поведението на колата и колкото по-модерен и по-мощен е симулатора, толкова по-верни са данните, толкова по-близки са до реалността и реално няма ограничение класическа стандартизация. Примерно използвате стимулатор съседи каква си мощ. Нали? Това влиза в ограничението по принцип за използване на различни технически структури, които са с някакъв обем, нали, информационен, но устройствата сами по себе си, Ферари, ние писахме в писанието, направиха страхотен симулатор преди 2-3 години и действително това е техника, която много помага. Макс Верстапен, например, се готви от дома в домашен симулатор, който е доста модерен, доста силен. Себастиан Фетел, преди да се откаже миналата година, имаше инсталиран от Астън Мартин наистина невероятен симулатор, просто изключително високо ниво с подвижна седалка и всичко останало. И тези неща са важни. Сега, що се отнася до това дали могат данни от един отбор да преминават към друг? Не. Тук вече има, нали, доста по-ясно разграничение. Макар че, както винаги, нали, много трудно може всичко да бъде абсолютно ясно разграничено, но няма позволение, няма възможност дори за това, да речем Хаас, да изпраща допълнителна информация към Ферари от работата на техния симулатор. Още повече, че говорим за две различни технологични нива. Нали, или натрупване на някаква информация с симулаторите от трите отбора, да речем, които използват Ферари, Алфа Ромео. По-скоро няма връзка в тази посока. Симулатора е устройство или там технология, периферия, която работи в полза на конкретния отбор. И никой не е чак така заинтересован, нали, да помага на съперниците си, затова те да настроят по-добре автомобила си. По-скоро помагат и на собствените си пилоти да намерят по-верния път към добрите настройки, към добрия начин на преминаване на една обиколка. Защото пилота, дори да познава една писта, или да не е ново трасе, като Лас-Вегас, да речем, но той познава добре една писта, но има един стил, едни начини на каране, които може да трябва да бъдат коригирани спрямо колата, която има в момента. И тогава той трябва да промени и това може да стане още в симулатора. Той излиза в петък на тренировките, ако има спринтов уикенд, има и една единствена тренировка и какво? Той трябва веднага да се ориентира какво трябва да направи. Ако го е направил в симулатора, нещата се получават доста добре. Така че това е наистина супер важна технология и все по-важна технология във Формула 1 и пак се връщам на правилата. Аз поне не се сещам така да има такива ясни, тежки, добре разписани рестрикции, както в много други области. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.